Сещате ли се защо съм тук? Е, ако не се сещам, виждам. Е, това ми е мечтаната награда. Така ли? Да. Колко много награда? Вие май само тази награда имате. Ами, честно казано, през последни за 25 години май само тая ще имам. И трябваше отдавна да я получа. Назря момент. Добре. Подозрителен скунк се за вас, за това, че вие сте така поредната личност, която повярва на идеите на политика Николай Бареков и в последствие се разочарова от него. Тогава да го посветим този скунс на колко хиляди заедно с мен. Многите деца знаеха кой стои за този проект. Цветан Василев, КТВ. И този балон пукна така изведнъж. Се очакваше това нещо. Как човек като вас повярва на Николай Бареков? Ами, човек като мен вярва. Аз съм човек, който вярва, често ме лъжат. Аз вярвам, че тези идеи са осъществими. А чувствате ли се излъгани? 25 години непрекъснато ни лъжат. Не само. И вие решихте, така и така ни лъжат. Хайде, дайте сега и Бареков да ни излъжи. Ако не Бареков, другите. С илюзиите не съм приключила. Казва се така, знаете истината, запазете я за вас. Оставете ми илюзиите.